аз готов. Зиждител. Приказания. Да. Зиждител. Здрав бут. Собирател. Да, правилно. Собирател. Собирателница. Приказания. Зиждителница. Аз готов. Собирател. Здрав бъд. Зиждителница. Зиждителница. Да, собирател. Аз готова. Зиждителница. Здрав бъд. Зиждителница. Здрав бъд. Собирател. Приказания. Охотница. Аз готова. Правилно. Приказания. Да. Зиждител. Здраво. Собирател. Да, охотница. Приказание. Охотница. Аз готова. Охотница. Приказание. Собирател. Да, охотница. Аз готов. Здрав бъд. Собирателница. Да. Аз готова. Тотчас приказания. Сделаю. Приказания. Да, аз делаю. Да. Собирател. Аз готова. Охотница. Аз готов. Охотник. Аз делаю. Редокоп. Да. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Здраво. Собирател. Аз готов. Собирател. Точас делаю. Собирател. Да. Редокоп. Лесоръб. Приказания. Здрав бъд. Здрав бъд. Да. Зиждителница. Аз готова. Час зиждителница. Да. Собирателница. Собирател. Приказания. Собирател. Здрав бъд. Охотница. Да, собирателница. Приказание. Аз готова. Собирателница. Собирателница. Собирателница.
приказания, зиждителница. Ваше понятно, да, господин. Понятно. Да, господин. Приказания. Аз да лая. Да. Зиждителница. Аз готова. Зиждителница. Здраво. Зиждител. Да. Аз готов. Тотчас да лая. Зиждител. Здраво. Собирател. Да, аз да лая. Тотчас да лая. Собирател. Аз готов. Приказания. Аз да, аз да лая. Да, охотник. Охотник. Да. Понятно. Да, понятно. Да, господин. Приказания. Зиждител. Ваше понятно. Аз да лая. Аз да лая. Приказания. Да, господин. Аз да лая. В бой. К вашему слугам. Я так, я так. В бой. Оръжи. Да. В бой. Аз да лая. Аз да лая. Да, господин. Аз да лая. Да. Здраво. Приказания. Да. Зиждител. Лесоръб. Аз готов. Приказания. Здраво. Собирател. Здраво. Собирателница. Да. Аз готова. Приказания. Приказания. Лесоруб. Лесоруб. Да. До оръжие. Ваше наследие. Здраво. Охотник. Приказания. Ятака. Ка оръжие. В бой. Ваше да. Слуга. Приказания. Ятака. В бой. Ваше слуга. Оръжие. Да. Ятак. Ваше бой. Да. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Здраво. Тот час. Зиждителница. Аз готов. Да. Аз да лая. Правилно. Да. Зиждител. Лесоръб. Приказания. Да. Аз готов. Да. Зиждител. Здраво. Да. Аз лесоръб. Приказания. Да, господи. Да, господи. Аз да лая. Да, да, аз да лая. Се оръжи. Приказания. К вашим услугам. Понятно. Аз да лая. Да, господи. Аз да, господи. Ятака. Приказания. Ка оръжи. Аз готов. Охотник. Охотник. Здраво. Зиждител. Зиждител. Приказания. Зиждител. К вашим услугам. Да. Приказания. Аз да лая. Аз да лая. Ятака. Да. Приказания. Тотчас да лая. Зиждител. Аз готов. Здраво. Здраво. Да. Приказания. Аз правилно. Тотчас да лая. Да. Собирателница. Приказания. Аз готова. Тотчас да лая. Зиждителница. Да. Зиждителница. К вашим услугам. Здраво. Собирател. Редокоп. Аз готова. Зиждителница. Да. Аз готова. Аз готова. Приказания. Зиждител. Лесоръб. Да. Здраво. Приказания. Тотчас да лая. Аз да лая. Правилно. Лесоръб. Да. Приказания. Собирател.
Да. Точас долай. Зиждител. Здраво. Аз готов. Да, правилно. Точас. Да. Аз долай. Лесоръб. Здраво, собирател. Приказания. Зиждител. Да. Правилно. Аз долай. Точас долай. Да. Здраво. Точас долай. Приказания. Радокоп. Аз готов. Да. Правилно. Радокоп. Да, здраво. Аз делай. Радокоп. Да, аз делай. Так, няко. Бой. Аз готов. Точа аз делай. Зиждител. Приказания. Зиждителница. Приказания. Зиждител. Аз готова. Зиждителница. Да, зиждител. Собирател. Приказания. Аз делай. Так, да, аз делай. Бой. Здрав будь. Зиждителница. Приказания. Зиждител. Приказания. Аз делай. Ваша господа. Аз готов. Лесур, лесуръб. Да, лесуръб. Приказания. Да, понятно. Аз делай. Так, господин. Аз делай. Так, господин. Аз делай. Так, аз делай. Здрав, радокоп. Да? Зиждител. Суръб. Здраво. Зиждител. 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 Аз готов. Зиждител. Собирател. Приказания. Приказания. Бой. Аз готов. Зиждител. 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 Ваше господа оръжие. Здраво. Да. Приказания. Зиждител. Аз готов. Зиждителница. Да. Так, няко. Так, няко. Так. Зиждител. Да. Зиждителница. Приказанител. Зиждителница. Зиждител. Приказания. Да. Зиждител. Да. Аз готов. Собирател. Приказания. Тот час сте. Да. Тот час сте. Да. Аз готов. Здраво. Зиждител. Ваше господа. Да. Приказания. Да. Аз го здраво. Правя желаю. Зиждител. Зиждител. Приказания. Правя. Аз готова. Прав час сделаю. Зиждителница. Да. Зиждител. Приказания. Зиждителница. К вашим условиям. Ятака. Бой. Здраво. Приказания. Так, господин. Так, господин. Так, господин. Куня. Так, господин. Аз делаю. Приказания. Лесоруб. Аз готова. Родокоп. Да. Родокоп. Здраво. Родокоп. Приказания. Точас долай. Зиждител. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Так, няко. Так.
посилаю. Так і зроблю у режимі. Азбутово. Здраво. Азбутов. Здраво. Зіждите. Да? Точно стилаю. Правильно. Да. Зіждите. Заня. Зиждител. Да? Зиждител. Приказание. Зиждительница. Рудокоп. Приказание. Зиждительница. Ваш голос. Приказание. Оставай. Да. Приказание. Оставай. Зиждител. Здравствуй. Зиждительница. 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 Приказание. Зиждительница. Зиждитель. Зиждитель. Здравствуй. Зиждительница. Здравствуй. Да. Так, да, я так успіху, я так вашим словом уражив. Зіждите. Азделаю. Точно стилаю. Зиждите. Зиждительница. Правильно. Зиждительница. Да, азделаю. Зиждительница. Здравствуй. Зиждител. Здравствуй. Зиждительница. Зиждительница. Азбутово. Рудокоп. Зиждительница. Ваш голос. Приказание. Зиждительница. Зиждительница. Приказание. Здравствуй. Зиждительница. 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 Да. Зиждительница. Здравствуй. Зиждитель. Приказание. Зиждительница. Приказание. Приказание. Зиждите. Да? Здраво. Зиждите. Да, правильно. Точно да. Несуруб. Да. Зиждительница. Да, я сделаю. Бой, я так. Да, зиждител. Вашим взглядом.
Зиждителница. Аз готов. Приказания? Да. Зиждителница. Аз готов. Прав. Радокоп. Зиждител. Да, правильно. Зиждителница. Аз готова. Право, зиждителница. Да. Приказания. Приказания, аз готова. Да. Зиждител. Здраво, зиждител. Приказания, зиждителница. Зиждителница. Собирател. Аз готов. Собирател. Занятел. Ваши услуги. До оръжие. Бой, детака. Да. Зиждител. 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 Да. Зиждител. Точа стала. Да, протокол. Бой! Да, аз да лай. Точа да лай. Зиждител. Зиждител. Приказание. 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 Да, раби. Аз да лай. Зиждител. Аз готов. Собирател. Здраво, собирател. Приказания. Аз готов. Аз готов. Коп, да. Здраво. Аз готов. Аз готов. Да, аз готов. Зиждителница. Аз готов. Зиждител. Зиждител. Приказания. Аз готов. Зиждителница. Заради коп. Зиждител. Да. Здраво. Приказания. Да. Зиждител.
Зиждительница. Аз готова. Собирателница. Приказания. Приказания. Да. Зиждите суръб. Аз готова. Приказания. Да. Зиждительница. Аз готова. Аз готова. Собирателница. Зиждителница. Зиждителница. Приказания. Аз готов. Да. Здравствуй. Зиждителница. Зиждител. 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 Да, зиждител. Приказания. Да, точно за зиждител. Да. Зиждител. Приказания. Зиждител. Правилно, зиждителница. Зиждителница. Да, аз делая. Атака. Ваше слово. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Да. Зиждителница. Не суръб, зиждител. Приказания. Зиждителница. Атака. Да. Аз го точа сдала. Аз правил. Точа сдала. Да. Правил. Сдала. Зиждителница. Да, аз делаю. Приказание. Зиждител. Аз готов. Да. Зиждител. Точа сте зиждите. Здраво, зиждите. Аз готова. Зиждителница. Да, зиждителница. Да. Зиждител. Приказания. Зижди. Здраво, зиждител. Зиждителница. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Зиждител. Аз готов. Да. Зиждител. Прав. Зиждителница. Точа сдала. Зиждител. Приказания. Зиждителница. Аз готова. Зиждителница. Зиждителница. Прав. Зиждителница. Зиждител. Аз готова. Зиждителница. Да. Правя. Аз готов. Точа сдала. Аз делаю. Зиждител. Приказания? Да. Правильно. Приказания? Да, правильно. Аз готов. Аз готов. Аз делаю. Да. Приказания? Здраво. Ваши мисло твое. Здраво. Аз готов. Аз делаю. Зиждител. Да. Зиждител. Да. Зиждителница. Зиждителна за час. Аравево. Да. До оръжие. Бой. Да. Правильно. Зиждителница.
Аз готова. Да, да. Аз част от дело. Приказание. Зиждител. Приказание. Оръжие. Правилен ремонтник. Аз готова. Ремонтница. Ремонтница. Да, ремонтник. Ремонтница. Аз готова. Ремонтник. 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 Приказание. Аз делаю правильно. Да. Здрав будь. Да. Аз готова. Да. Ваши усилия. Атака. Да. Тотчас сделаю. Приказание. Здрав будь. Приказание. Приказание. Зиждительница. Зиждительница. Да. Да. Тотчас дала. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Зиждител. Приказание. Зиждительница. Здрав, ремонтник. Зиждицание. Аз делаю. Да? Зиждител. Аз готова. Ремонтница. Зиждительница. Зиждител. Здрав, зиждител. Зиждител. Да. Аз делаю. Аз зиждительница. Зиждител. Здрав, правильно. Зиждительница. Приказание. Коп. Страх. Зиждительница. Аз готов. Да. Тотчас. Да. Тотчас. Коп. Да, да, правильно. Приказание. Приказание, да. Thank you.
показания. Зиждителница. Да, я так. Аз готова. Зиждител, аз готов. Зиждител. Здрав бой. Зиждителница. Зиждителница. Зиждител. Зиждител. Да, ты уръжи ваши атаки. Да, атака за атака. Зиждителница. Здрав бой. Зиждителница. Аз готов. Да, приказание ваше на слово. Аз готов. Приказания. Зиждителница. Да, ваше мусло. Кое оръжие? Приказания. Да, кое оръжие? Да. Бой. Аз готова. Тотчас сделаю. Зиждителница. Ваше мусло.
противница. Ваши услуги. Бой!